Здравейте, приятели! В днешното видео имам игра за призоваване на духове. Приложения за духове. Например, как дигне това до 100, до няколко. Трябва да задържаме на екрана да не вземе духа, да седи. И трябва да му пишем името. Той се променява името. Едно име и после друго име. Едно име и после друго име. Да. Трябва да търсим този дух някъде, дали се крие там. Това е първа част, очаквайте и втора част от нас. Добре, имаме до 15 част. Добре, значи ще имаме няколко части, защото това сега е първата част, а по-нататък може да е втора част, защото духа няма да ни стане, ще ни спраща и малко подаръци. Да, знаеш си как ще дигне 200. Да купим един кашон, да редим един кръг свещи, да напишем с фломастера нещо, една звезда и кръг да напишем, да редим. играеме. И там да наредим свещите и да взимаме един кашон и да слагаме там вътре една кукла. Да затворим кашона, да го сложим по средата на свещите и да сливаме и той ще показва, че духа е вътре, ма сега той е в мишката. В картината, не в книжката. Хора, не забравяйте да пробвате. Да, пранк. Чакай, не ми зарежда. Не забравяйте да пробвате Прайм. Това е най-хубавото нещо. Струва малко скъпо, но не се харчете, трябва да го пробвате. Има уникален вкус. Добре, хора, той е зле на видеото. Не забравяйте да се абонирате за канала с камбанка и като с лайк. всеки ден го намерим там, къде да ще ви дадем автографи и ще ходим по партията на рождените ви дни. С Баткови и Цветозар. Добре, и хора как снимаме там. Ако стига, аз идвам. Хора, как снимаме там, къде да снимаме, там е духа, иначе така ще ни превърте такова и духа ще го видим на живо при нас. Да, обичаме ви, обичайте се и вие. Добре, мастрич. Не. Значи, Цвети, Ванка е! от Nick Profession Makeup. Нещо в телефона му даде лицето. Така, има една програма, където може всички ученици да си закупат фломастери, книжки, раници. Много е яко магазинчето. Много е яко магазинчето. Аз съм си купила ние доста големи фломастери, които май утре ли ще е втора част? Да, ще ви ги покажем. Рисуват много яко, много красиво, но има също така готини раници и всичко. Бъдете готини ученици. Добре, бе. Хора, видяхме така да призовим духове, но викам да не го свалим, защото... Викам да не го свалим това да призовяваме духове, защото през нощта само съобщения, като влизаш да видиш съобщенията, само 666 пратят на ден. Ако излезнат такива съобщения, ласа ни тук да го Мани го отговаря, защото може да се оплашите от нещо, да се притеснявате. Когато с Цвети... Мама, не намерихме духа, без да знаем, трябва да му напишем името. Да. Ще ви разкажа една история по-набързичко, докато той се оправя с нещата. Искам да ви кажа, защото имахме една история, защото звъняхме на непознати хора. Но то беше едно не такова страшно видео, ами такова за смешки, за да се шегуваме. И тогава сме прочели за такива страшни номера и са ни излезли толкова информация за тях, че направо информацията не е полезна. Дени имаше това при Дени, да, Денката, той ни е на нас фен. Денката. Да, гледайте му канала, дори и наш. Харесайте неговия профил. Анди Студио, Гери Петкова, Йоан Петър. Всички. Сузи Рени.
Баца Сандев и Стела, те са ми най-любимите. Не знам защо. Обожавам. Да, ма хора, гледате това Като оливо. с камерата. Да, гледате това оливо. Да гледаме дали е вътре. Добре, ще да обърна камерата. Ох, много е страшно. Гледа се някакво лице, идва към мен. Някакво почти невидимо идва към мен. Хора, някой трета част, обещаваме ви, ще е най-страшната част в канала. Да. Втора част. Ще бъдем в трета, след 3 дена в трета част. Ще бъдем сами на гасена ламба. Ще призовяваме. Така, сега първата част е съвсем кратко видео, в което ви глеждате търсиме, ама сме на светла ламба, обещаваме ви, нали, говориме ви. Във втората част ще излезне малко по-така информация, няма да ви бавиме, ми ще ви покажем право цялото видео. А трета част... Извинявам се, болна съм. А трета част ще е вече финала. Добре, хора, забравих да ви кажа едно нещо. Никога не призовявайте дама Пика, че нещо в гледалото гледате твоята сянка и за тебе друга сянка и видяхме не това видео, мали зад нея е така някой чудовище го фана. И... Да. В смисъл и на нас не се въртеше с баткови, бацетови. Да направим такова видео, призоваваме дама Пика, но като сме видяли видеоклиповете, малко се стреснахме. То, че сме големи, ами това смисъл, ти го призоваваш и това ти седи в къщата. Ти после какво ще правиш? Еми... Ако призовеме това и това стане да не дава Господ равно смешане. Страх много да седа. Сама няма да седа. Дори да съм с хора, право ще си взема друга квартира. Това изнасям се. Да не дава Господ едно чудовище живее в къщата и да не може... Не, смисъл, аз ви говоря съвсем сериозно, защото това е... Добре, ще говорим или ще търсим духове? Ми търсим да ние тук обясняваме на хората. Не ще търсим, ще обясняваме, така повече ще разберат хората. Айде да започваме. Айде. И хора, чакайте за малко да пробваме нещо с оливото. Не. Добре, да пишем, трябва да пишем на оливото с един фломастер с червени... с червени... Да, аз ще напиша. Дай аз. С червеното не пишем, а с... Аз утре ще докарам онези фломастер. Трябва да пишем 666. Дай на мен, ти снимай. Добре. Тук ли? Да. 6. Лилато не пише, да донеса някакъв друг. А черен, дали ще стане? Ще правиш така, то всичко се изтрива, бе. С едно такова хоп всичко се изтрива. Добре. Не става. Значи черното. Аз съм... Той рисува, либалото не рисува. Добре. Ами става. Да. Често се да. Пробвай на тези. После ще пробваме и в... Добре, нас снимай. Добре. И ела до мен. Добре, сега снимаме това число. Вижте, дига. И то доста дига. Познава си номера. Духа си познава номера. Еми от 60, 70, 80 са дига. Мамо, идва! Вие фенка ли сте на Словена? Вижте какво хубаво екипче се взела от... Барби, копете си, вие така копете. Купете си. Добре. Мамо, забравихме нещо друго да ви покажем. Не забравяйте да си купите най-скъпия диск за 1 милион. Нефроспид. Диск на Нефроспид. Може ли да снимаш да им го представя? Така. Това е диск на Нефроспид. Купува се за хора, които са големи фенове на PlayStation и на дисковете. Мани, гледате, че е за 3 години. Да. Значи това е... Те са 2 диска. Моля те, снимай добре. Виж как снимаш. Какъв... Значи убийте бата ви цвети.
Значи това са два диска с различни варианта, в които вие може да си В първия диск може да играете само един човек, в втория диск само два човека. Да, и то играта не използваме втория. Мога да ви представя и FIFA 23-та. И хора, елате да ви покажа, да ви науча как се рисува Among Us. Елате, снимай ма. Затварям диска. Снимай да видят. Добре, може ли да го сложиш? Among Us. Добре, не снимай Among Us, снимай аз как го пиша. Добре. Хубаво снимай, добре, вижте хора. Правите ето така. Чакай, че тук на това място правите ето такава чертичка. Права чертичка, обикновена права чертичка. Да, и тук правите обратно Р. Обратно Р. Така. Не, Р ми обратното Р. Права чертичка и обратно Р. Да, и сега ето така пишете. Така. Малко крачета. Добре, така. Сено сърчица. Сега е така. Сърце рисувате само че надолу с главата. И хоп, айде едно глава, хай, така, готово. Така е Among Us, ама тук стана по-хубаво. Тук стана по-хубаво, защото тук изпробвахме на Цвети фломастерите, които той, един приятел му ги подари, но вижте. Така че утре ще пробваме моите фломастери, ще ви чистим. Добре, само ние двамата участваме в видеото, тя нещо не прави. Съвено обича повечето да ни си гледа. И тя ни е фенков на сами хора. Не. Вие не снимате, ние само говорим. Добре, да снимаме и този път как призовяваме. Еми хора, навън почва да се стъмнява. Часа е вече при нас 5:30. Вънка е много Вижте студено. числото, бе! Вижте го, бе! Вижте числото. Како чакай да почваме да снимаме. Вънка е доста студено, никой няма. Направо много е страшно времето навън. При нас е светло. Но то почва да се стъмнява, то е доста студено. Сянка е навън. То в смисъл ли да е светло, то си е студено, ли слънце да пече, то пак си е студено. Добре, хора, айдете да преживяваме. Това не е последния отговор. Айде. И затваряме. Давай да не те дърпам косата ми. Сега идвам. Мадуха обича кила, обича много. Кила. Сега няма кила. Качваме се. Още един път. Сега да премерим колко кила си ти. 23,7. Мадуха А колко? Вече върви 57, 58. Това не му са килата. Мане, значи духа е в кантара. Еми хора, в земята. това беше всичко от нас. Абонирайте се за канала Скамбанка. Очаквайте от нас втора и трета част. Втората част и тя ще е малко по-смущаваща. Първата, сега ви обяснихме. А третата ще е фанал. Абонирайте се отново за канала Скамбанка. И Да, до нови срещи.